Добър ден, уважаеми зрители. Положението е, не ми се почва, но трябва да почваме нещо да ремонтираме. Жълтия кашон, нещо шока, вече пропадна и без това му се гласим да го профилактирам, така че време му е. Ау, предната на капа. Защо така, бе, момче? Шок, мания бумата са. Ай, с шока се занимаваме. Ще го сваляме, ние трябва да режим и кабела. Ей, така че иде. Абе, чуда се каква лепкава работа има и се чуда какво е това лепило, дето съм слагал тука. А това е нацепин. Нацепин, който е текал по колелото. С две думи захар. Така, сега. Падаме шок. Тук е под налягане, така че... Я си намери место тук, да не се разтечеш. Да, фифна работа, врачето ми. И беше на зайка сега. Нали така. Следваща цел да отвъртиме, тук няма да можем. Затова отиваме на менгемето. Що ме трябва да става лесно като... Айде бе Сазан. Не щеш много тако жалеща снари. Съвсем случайно. Имаме оперативен инструмент. А, като видиш дебели и слушаш, нали? А, някой тъпак трябваше да го обезвъздуши. Нали го обезвъздуших, бе? Всички живи ли са? Кога да мажеме с това, те мажеме. Рокшок Монарх, бейби. Тия неща да ти изгърмеха. Що има такива остатъци, бе? Нещо не ми харесва тази работа. Това е... Денфера. Тук има една капачка. Като цяло на мен е най-големия проблем с тия шокове ми е после тук нещо. Не ми се получава помпането на вътрешната част. Тук наливането е бая високо. Специални инструмент. Ето за... Къде беше? Ето за тук. Трябва да извадим иглата. Така. Така и тук имаше една... Little bit. Аре, врачето ми. Аре, излизи без бой. Че не ставаш чука и с накованията, ама като съм си купил инструмент за бушинги, па да го ползвам, бе. Значи инструменти. Аде, Ливадо. Вземи си и си свърши работата като хората. Се занимаваш тук с глупости. Е така, с креслата, удри и всичко е точно. Ще се правим на професионалист. Ай, стига бе! Хей, бакове. Така. Кое е положението, освен че му разказах играта?
пачката е пропаднала надолу. Капут, капут. Трябва да се извади капачката чрез следната технология. Надолу се избутва с въздух. Специалната грес на RockShox я нямаме. Имаме специалната грес Fox Fluid. Това е като масло за скоростни кутии. Нещо средно между масло и грес. Дълбочината на тази работа е зависимост от шок. За моя шок се и едно и малко. Слагаме и естествено го избутахме повече. Тапанар. Отново корен фла. Ах ти бокух нещастен бе. 61 и малко. Оп. Така. Слагаме иглата. За да не бега. Е, тук в това дете се развива. Е нещо като за обезвъздушаване. И ето тук има една дупка и вътре има едно топче бело, което е хубаво да се извади. Естествено не мога да извадиме. Ще разчитам, че съм сложил достатъчно добре останалите неща, за да не се налага да обезвъздушавам. В инструкцията пише 3 ВТ, понеже в магазина не имах 3 ВТ, слагам 2,5. Пълниме до козирката, сваляме додолу и снежни движения на слон в стъкларски магазин. Завинтваме. Слагаме си тия неща по местата. Едно отгоре. Едно от долу. Мажеме. Е, сега бърчето ми е на дори звъни. Е, сега ще ти дигне моето момче. Точно сега. Омазваме се хубаво. Мажеме и тук. Обилно. Се молим да останало достатъчно въздух. Тук въобще не помним самия шок. На колко трябваше. И ето. Ако сте с RTRL RCT3, това е процедурата. Не са минали 3 часа. Научили сте всички майки. И започвате молби да работи. По-лесният вариант и ако не работи, най-близкият сервис. Само ли да използвам професионалния инструмент? Как беше? Как беше, бе? Инструменти ще ти ползват бура вестник. Всичко се прави на ръка и щук в това държава. Толкова е по-забавно да го... Сега, кабела. Кабела... Отново имаме професионален инструмент. Решаваме, че... Той ще е така... И толкова му стига. Като му стига толкова... Тие са направили културно на резба, бе. Не може да бъде, бе. Чак ме впечатлих. А, тук как беше, бе? Това го слагам, точно така. Чудесно! А това за какво е? Не се знае. Слагаме това. И сега, ако не течеш, ще те призная. Трябва да го обърнем. Не, че не имам стойка, ама защо път трябва да ми е удобно. Има пробка. Значи и пробката горе. Ай, уш тук! Уш!
Е, бе, кокошката ми, що стане? Отново същата процедура. Това специално, дето било хидравличната течност, ставало и с 3. Понеже нямам 3, познайте, че слагам 2,5. Естествено, мога да работят и с ръкавици, да не се изцапят, ама... Слагаме другата тук. Отваряме първо тази пробка. Тук изглежда добре. На отворена позиция. Затваряме и нея. Работи, бе.